държа да отидем отвъд буквата на Конституцията и да следваме духа на Конституцията и духа на нашето време. Проблемите с икономиката събират като във фокус много от нерешените въпроси в България и много от въпросите, в които трябва наистина да включим всичките си сили, всичките си възможности, цялата си убедителност за единение на нацията, за да можем да ги решим. Да гръба така, щото лодката България да поеме поверния курс. Защото днес България е загубила посока, а хората са загубили вяра, че нещо зависи от тях. Вицепрезидентът ще бъде в постоянна връзка с общините, включително и на място, като представител на президентската институция. Той ще подпомага държавния глава в дейността му за привличане на повече наши и чужди инвестиции. Днес се оказва, че за да произвеждаш бира е добре да имаш телефонния номер на министър-председателя. А за да спечелиш държавна поръчка е хубаво да те консултира депутат от мнозинството. Победа!